Айде, канта, Бибо, канта. Духай! Духай! Оле! Духай! Той се сплаши. Духай! Той се... Той иска да му духне свечичката. Кариньо. Нико! Ей, разбойник такъв. Чек се ели. Абе, защо не си духна свеча, бе? Иван му духна свеча, видя ли го? Да, той няма да чака. Той толкова хора, той се оплаши детето, бе. Чакай. Чакай тук. Ай! Кариня, поняла? Няма, майко. Е тук. Айде, мамо. Браво, Леви! Мамо, после, нали ще караме с Бибо, не! Не казах! Не! Още не, да, още малко, сложи го долу на торзата. Айде и аз да го снимам. Айде, почни да, айде. Вижте, няма да духаш, не? Нищо да видите. Как ще духаш? Айде, как нали? Айде, бе, Шът, козак! Ау! Браво! Браво! Апаратче! Браво на Ванко! Ето го и Нико. Айде! Поняла, Кариньо, поняла. Айде, Габи! Айде! Нико, духай! Духай! Браво! Браво! Браво на всички! Ей, браво! Айде, бе! А тата да го спида да не. Окей. Ей, Габчо! Бибче, Габи! Габи! Ей! Оля! Здравей! Аз видео. Да. И